Здравейте хора, аз съм Александър Георгиев и днес ще ви покажа моите продукти. Чакай, още не съм почнал. Почнах. Снимай. Здравейте хора, аз съм Александър Георгиев и днес ще ви покажа моите продукти. Добре. Първо една четчица на Дентал. По принцип аз не си подбирам продуктите, но вече започвам да си ги подбирам. Дентал, гледайте как са неравномерни тия неща и така четкат по-добре зъбите. И мотото ми е Дентал е професионал. Ето ви нещото си. Сега една детска паста, която вчера ми купиха с пате. С вкус на Кока-кола. Кока-бола. Избелваща е. Но сутринта се натъпках с доста храна и мисля, че последното нещо е Ефтерпа шампуан за 2,50 против прахот. Да, ще ми е нужен за мазна коса. Не знам за какво ми е мазна коса и дали съм имал мазна коса, но не знам, ще го пробвам. До вечера обилно ще се наръса с този шампуан и може да се отваря така, ако не сте забелязали. Може да пиете, ако сте жадни и да си почиствате вътре червата, стомашните неща. Глупости. За тези от вас, които са нови в канала ми, това са шегички. Много мряскаш. Да, много шегички. Никой тук не е сериозен. Шампуан е 3 в 1. Все едно отиваш в магазина и казваш на магазинерката: искам едно 3 в 1. И те ще питат: ама какво 3 в 1? Кът шампуан ли, кът кафе ли, кът какво ще го искате? И те някой ще викат: кът шампуан. Ще си направят кафе от шампуан и умират. Да. Този шампуан е Ефтерпа, шампуан против прахот за мазна коса. Да, 3 в 1. Тук никой не е сериозен. Сега, ето така, 3 неща са събрани в едно нещо си. Нещичко. Ти май не си сериозен. Никой тук не е сериозен. Да. Трите неща са някакви, сега ще ги прочета и са събрани в тая магическа кутийка. Или това е вътре е събрано духче в шишенце, пластмасово. Мисля, че скоро ще се освободи, защото това със слепенката ще падне. Да, първо, натурални екстракти. Превъзходно. Против косопат ще ви е нужно. Успокояващи ефекти. Разбира се. И това беше. Под контрола на Чернев. Доктор Чернев. Да не е почернял. Ами негър. Шампуан против прахот Ефтерпа. Така, някакви отзад много думи не ми се четат. Вярвай в любовта. Аз тя така. Вярвай в шампуана. О, гледай, така е направено. Любовта. Ето. Ако го виждате. Това е изречението. Добре, не ми показва. Даже съм... Тук шампуана е показан в един друг вид. Лосион против прахот. Даже има Ефтерпа. Препоръчвам ви този шампуан да използвате, защото не е много скъп, 2,50 само. И ви помага. Мазна коса против прахот, против косопат, натурални екстракти. Какво повече трябва? Не 5 в 1. Кална коса, въшки в главата ви, всякакви работи. Това бяха трите основни неща. Колко минути са минали, операторе? 4. Най-накрая, като нормалните влогари, да направи един 4-минутен клип да закачи бързо. Вече 5. Едва 5. Добре, защо не мога да съм като нормалните влогари по 3-4 минути? Кажете ми.
Аз не 10 знам. минути по-късно. Добре, сега 15. Вече 5 минути. Сега 15 минути. Ай, кажете ми. 10 години по-късно. Сега 10 години. А колко време ще го коментирам? Аз ще умра. Рип Александър. Rest in Свети peace. Александър. Поне добър ще ти пуси. Бе, то клипа ще не се качува. Защо умря, бе? Да. Това беше всичко. Надявам се ви е харесало. Вече ще снимам с очилата. Не ви покажа възпоминания. Абонирайте се, за да качвам повече. Ау! Мерси. Добре, значи харесайте клипа, ако ви е харесал. Пръст нагоре. Коментирайте. Абонирайте се да качвам повече клипове и по-често да ги качвам, разбира се. Не забравяйте да си вземете Ефтерпа шампуана за 2,50. Та детска паста, но е ефективна, изпълваща паста за зъби, и Дентал е професионал. Само за деца. Професионална печка в паста за зъби. Вой! Довиждане, хора! Толкова е известно това, че си четкам зъбите. Да. Довиждане! Чао! Чупете subscribe бутона, да. Чао. Вече ще се лига повече. Колко минути е клипа? 6 минути. О, боже! Стига съм залегавил, довиждане, хора! Да, това беше много голямо ликане.